Днес ще ви представя книгата «Ема, един прекрасен ден». Тя е уникална и сега ще ви разкажа защо. Тя насърчава децата в самостоятелно четене и разказване. Излиза като книга първа от поредицата «Помогни ми да се справя сам». Как постига това? С нещо много семпло и простичко. Но както знаем, в простичките решения се крие голяма сила. Книгата използва думи, пиктограми и илюстрация. Вижте за какво говоря. Под всяка дума има изобразяваща пиктограма. На всеки разтвор от книгата има едно единствено изречение и изчистена илюстрация. Сюжетната линия е позната и разпознаваема от децата. Един обикновен ден на едно дете. Каква е ролята на пиктограмите? Ще изредя някои от тях. За децата, които не могат да четат, пиктограмите им помагат да развиват логическото си мислене. Самото разчитане на изображението е абстрактен процес, а свързването на няколко изображения, облечени в текст, изискват логическо мислене. Чрез пиктограмите децата разбират какво е изречение и от какви части е съставено то. Пиктограмите ги стимулират в самостоятелно четене и разказване. Децата биват силно привлечени от игровия елемент. За всяка дума – пиктограма. Чрез разчитането на пиктограмите, децата запомнят фотографски изписването на думите. Запомнят думите като образ. Важна част от четивното умение, което трупаме чрез четене през целия ни живот. За децата, които започват да четат сегментално, т.е. разбиват думата на звуци и срички, пиктограмите помагат в момент на трудност при прочитането на някоя дума. Те откриват в пиктограмите кос за възможни решения, с чиято помощ се справят сами с задачата. Чрез пиктограмите децата се учат да предвиждат, следят, запаметяват и изграждат очакване за това какво следва в текста, което е основно умение в четенето. Надяваме се, че това видео ви е било полезно и сте получили представа за ползите от книгата «Ема, един прекрасен ден» и нейното приложение. В друго видео ще ви разкажем за картите, които създадохме и с чиято помощ децата могат да се учат не само да разказват и четат, но и да съставят изречения, дори и да пишат.